скъпи граждани на Република България. Остават по-малко от 30 дена, в които ще започне след 1 януари 2014 година разпродажбата на българска земя. Това ще доведе до пълния геноцид на българската принадлежност, традиция, народ и култура. Ако ние като нация не осъзнаем пред какви обстоятелства сме изправени като народ, ние ще загинем като народ и като държава. Скъпи граждани, имам призив към вас. Не позволявайте предстоящите празници да ме опленят и да ме вкарат в матрицата. Не си подавайте свободата за една седмица празници, скъпи граждани. Когато българското общество се освободи, тогава ще празнуваме. В момента ние сме пред геноцид. Не се оставяйте медиите и службите да ви промиват мозъка, защото предстоящите празници ще доведат до пълното унищожение на българския народ.